Кои са петте разлики между конвенционалната и функционалната дентална медицина? Пет разлики мога да кажа много повече. Като цяло, денталната медицина в общия си смисъл лекува много заболявания на зъбите, на венците, на костта, позицията, естетиката, заболявания, които са свързани с хирургични намеси. Това, което мога да кажа като разлика между функционалната и конвенционалната дентална медицина е, че функционалната дентална медицина разглежда повече връзката между дъвкателния апарат и останалата част от тялото. Тоест, когато изграждаме зъби, всъщност ние се съобразяваме с темпоромандибуларната става, съобразяваме се с мускулите, съобразяваме се с позицията на тялото, с ходилата, докато конвенционалната дентална медицина се стреми да реши проблема секторно. Не, че денталната медицина трябва да бъде разделена на функционална и конвенционална, но просто във времето така се отдиференцира и така еволюира денталната медицина. Това, което бих искал да добавя е, освен петте разлики, е всъщност, че функционалната дентална медицина търси причината за проблема, а не следствието. Много често това, което виждам в практиката, е, че дентални случаи, решени само с процедури, които решават следствието на проблема, а не се решава причината на проблема, много често имат рецидив. Тоест, проблема се връща, пациента трябва да се върне обратно, да направи всички изследвания, трябва да направи на ново лечение. Т.е. идеята на функционалната дентална медицина е всъщност да реши проблема, а не следствието, и да се съобрази с връзката между дъвкателния апарат и цялото тяло.